Здравейте, кажете защо искате да остане настоящата директорка Калина Нушева и защо сте против връщането на старата? Ами защото Калина Нушева, откакто е директор за една година, цялото училище влезе в ред, днес не има някакъв ред за спина. И часовете се провеждат много по-добри, отколкото преди. За преди почти никой не влизаше в часовете и всички бягаха. И наистина предпочвам да се стане тя. Ти спомена, че си имала здравословен проблем и тя е била единствената директорка, която да, се заинтересува. Миналата година имах здравословни проблеми, при които бях 3 месеца наистина налегла и тя беше една от малкото учителки и директорки, която ме звънна и ме пита как съм, а това наистина малко хора биха го оценили, биха си направили труда за човек, който не познава толкова добре. А какво точно в работата на госпожа Буцева на вас не ви е харесало, освен това, че не е имало дисциплина по време на нейното управление? То това до някъде не зависи ли от самите ученици? Ами не, по принцип, според мен, ако един учител се отнесе добре към ученика, смисъл, мисля, че и ученика се отнесе добре към него. Много е... Смисъл такъв, има огромно значение как ще проведе един час и отношението към един учител и ученик.